Влизането на професор Анастас Герджиков в президентската битка беше лансирано паралелно от сайта Епицентър и вестник 24 часа. Проверихме я, тя се потвърждава и от най-голямата за сега политическа сила ГЕРБ. Те биха застанали зад кандидатурата на професор Герджиков. В момента въпрос на часове е обявяването на инициативния комитет, в който ще влязат и личности, и партии, които застават за тази кандидатура. Ясно ли е кои са партиите, които ще участват в него? Не, не, за сега не е ясно. Наистина новината е съвсем гореща. Решението за подкрепа не е съобщено на партийните структури. Професор Анастас Герджиков не отговаряше. Не е ясно и името на кандидатът за вице-президент. Ако обаче ректорът на Алма-Матер бъде издигнат за кандидата за Дондуков 2, влизането му в надпреварата ще бъде в 12 без 5. Първо трябва да кажем, че той е алтернатива на Робената. Дали ще бъде припознат и от кои среди ще бъде препознат, те първо ще видим. Пътят от науката до политическата сцена извървя първият ни демократично избран президент, доктор Желев. Доктор Желев дойде от научните среди. В случая с професор Герджиков не е такъв. Имаме един автентичен учен. А още преди името на професор Герджиков да се завърти в рулетката, публикация в социалните мрежи на PR-експерта Нидал Алгафари отвори дискусия за качествата на евентуалния кандидат на ГЕРБ и наклони везните към Симеон Сакскобургготски. Да обединява хората, да не да ги разединява, не да вкарва клинове между и приятели, и врагове. Т.е. това е баща на нацията трябва да бъде. И двамата са еднакво качествени и хора, и личности, и авторитети, които биха могли да поведат една такава предизборна битка. Според експерта, личността на лидера на НДСВ и бивш премиер Симеон Сакскобургготски би се оказала мост за обединение в настоящата ситуация в страната. По рождение е държавен глава. По рождение и нагласа и възпитание той би възприел всички български граждани като негови поданици. Преди години, когато той се появи като някаква алтернатива на двуполюсния модел синьо-червено, СДС-БСП. Той самия като лидер не се провали, а го провалиха неговите царедворци. Имаме нужда точно от неговият образ, но за съжаление на него времето му е изтекло. Има ли вероятност 20 години по-късно той да се върне в актуалния политически живот? Оказа се, че царят е в Санкт-Петербург на сватба на наследник от рода Романови. Очакваме и официален отговор след връщането му в България.